И здравейте хора, аз съм AFP и днес ще играем Build Battle. И ще започнем това направо. Зеленчук, окей. Първо го правим трева. После какъв да направим зеленчук? Как да направим с домати? Окей, с такова зелено. Взема обедяне. Така. И не знам как се прави домати даже. Ще направя на краставица, аре. От нея ми се занимава. Това даже не е краставица, но париче на зелен банан. Отколкото на краставица. Ще направя някакъв този домата, но... Е така, като платформа първо. После така. Ако не разберат хората какво е това е домат. Ама не е домат. Той е летящ домат. Ама не. Не е равно. Бошке. Утре пак ще има клип. Да. Окей, така. Сламикам. Но е ти за прилича на банан. Не банан, де! Как се каже домат? Ама какво? Добре, ще направим една сделка. Не знам. Мисля да ли сделка малко. Чакай, я да го видя толкова прави. Ходи. А моркове? Я ще направя един морков, аре. Надничам тук моите съседи. Как ги надничам? Хора, тихо, не да каза ти, че съм го видял. Това ако... Прилича на моков. Окей. Някак го правя, ама не знам. Тук да, равно е. Малко имат. Не! Стига с този домат, бе! Айде, то кръщи тук напред. А той как го правя отгоре, я? Аха, сега разбра. Добре. Добре, той ако ми маза на краставица, не знам. Какво да направим? Ще направим на линия. Така се прави линията, бе. Направя се червено. Не знам как беше. Май беше червено, да. С червено беше. Така. И така. Точно направим от всяка страна. И после ще го обърнем. Това е диня, ама не знам дали е зеленчук. Просто правя на диня, защото не знам.
защото не мислям друго просто. Не се сещам за друго. Пак е това, ако е малко. Добре, средно, айде. Малко е малко. Истински. Не истински, не. От бокчета, не. Добре. Колко много влажа. Това е добро, защото има... Това е градинка. Нищо. Аз поне съм направил по-яко. Зеленчук. Къде е моето? Къде е моето? Къде е моето? Къде е моето, бе? Виж, че... Ето го моето, бе! Ето го моето, бе! Дайте, бе! Уникално! Уникално ми е моето. Уникално! Уникално. Какво си блъскате главата, бе? Това е моята дина. Да, този до мен беше. Ок, това е добро. Това е. Ето го моето. Не. Това някъде беше моето. Не. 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 Тук има дупка. Средно ще му дадем, защото има тук дупка. Някой се бъгна и те легна на земята. Легна направо. Какво подскажи? Аз не искам, бе. Да, това е уникално, бе. Уникално. Ой, това, бе. Целка. Добре, хора. Ако ви е харесал този клип и лайкнете се и го харесайте. И се абонирайте.